Кой направи модния гаф на седмицата? Кое е истина, но не съвсем. Гледайте Клуб Нюз десертът. Честита Коледа! В този празничен ден на мен се падна честта да ви споделя тайната за ефекта уау на звездите. Не всички трябва да бъдат копирани, но пък някои, повярвайте ми, си заслужават вашето внимание. Започвам с това, което накараха нашинските журналисти да разкритикуват Мария от Попфол концерта на годината. Голямо възмущение падна, че тоалетът й струвал цели 6000 евро. Факт е обаче, че смесването на десен е абсолютният хит на модния подиум. Живанши внесе на подиума ориенталска пишност и смеси на пръв поглед неподходящите каре с цветни мотиви. Това предизвика уау ефекта и се плъзна по ръба на скандала. В добавка прозрачните поли и дискретната демонстрация на белето под тях направо подлуди звездите. Вторият напоследък много актуален уау звезден елемент са тези очила. По-скоро най-модерни са черните големи рамки. Може да ги видите при нашата колежка Божана Филипова. На нея определено стоят доста по-секси. И сега, последният писък на модата, който очевидно трудно ще отмине, просто защото премахването му е доста болезнено, ако не и невъзможно. Поголовно звездите се надписват и вече не става дума за името на любимия човек, а направо на цели цитати. Като че ли то дадох Анджелина Джоли и семейство Бекъм. Любими цитати обикновено на латински и азиатски иероглифи, това са фаворитите по телата на звездите. Но не са за пренебрегване и цитатите от Библията, Талмуда и дори Коран. Според изследвания на светските хроникьори, най-популярната фраза е „Това, което не ме убива, ме прави по-силен“, следвано от името на любимия човек, разбира се. Макар татуировките да са съществували преди дори да се появи писмеността, модерното татуиране стартира през 18 век. Капитан Джеймс Кук допринесъл най-много за развиването му в Европа. Връщайки се от плаване през 1769 година, той донесъл от Таити не само думата тату, но и довел великият Омай, изцяло татуиран полинезиец, който станал сензация. Първата жива тату галерия. Дълго време това било привилегия на моряци, затворници, летци и други подобни профсъюзи, изобразяващи татуировката като символ на вярност, братство, солидарност и традиции. Сега това е белег на индивидуалност, знак за принадлежност, бунт, позорно клеймо, древни и модерни символи, татуирани са част от личната ни история и под различни форми красят телата на хора от всякаква възраст, раса и религия. Много е важно да се правят такива татуси, които след като осъзнаем какво сме написали, да не съжаляваме до края на живота си. И да ви кажа честно, това беше актуално през 2013 година, но няма как да не остане актуално и през 2014. От екипа на Клуб Нюз десерта, приятна и лека вечер!